Значи имаме починал пациент от усложнение на грипа. Това е двустранна полисегментна пневмония, потенциално фатално усложнение. Един единствен постъпи, след като беше приет в неделя в болницата, в туб диспансера, беше приведен при нас във връзка с усложнената пневмония, дихателна недостатъчност, лекуван 2 дни и доста бързо развитие на заболяването до фатален изход. Той самолекувал ли се предварително? Как? Нямаме данни да се е самолекувал. Имаме данни, че заболяването е започнало 2-3 дни предварително. Но дали е провеждал лечение, нямаме информация. В неделя сутринта е постъпил в туб диспансера и в понеделник е приведен. Всъщност през нощта е неделя срещу понеделник. На колко години? На 49. Какъв щам е бил грипа? Тестване с бързите тестове за грип А. Грип А, те са два. Свински ли? Не имаме бързи тестове. Повече типизация нямаше време. То много бързо се разви заболяването. Какви са вашите препоръки в този такива случаи, когато при първи симптомния грип? Да се търси лекарска помощ. Други препоръки нямам. Никой не може да предвиди кога ще се усложни. Имаме още двама пациенти, които лекувахме с грип при нас, които са добре. Колко са общо в територията на региона, не мога да отговоря. Аз го отговарям само за територията на отделението. В момента една жена лежи все още при нас, която е в добро състояние към момента и се надявам да няма усложнение, да няма влошаване. Тя е от тези двамата, които? Да, от двамата, да. Другата жена е изведена вече от отделението. В сравнение с минали години, как е грипната заболеваемост? В сравнение с минали години, в момента имаме един единствен смъртен случай. Предните зими сме имали повече. Не съм ги изчислявала в процентно отношение, бяха повече.